Здравейте, аз съм Шаро Кекси, както виждате днес играме GTA 5 синглплеер. Както сте видяли от заглавието на този клип, днес ще ви покажа Spider-Man мода. Всъщност това не е Spider-Man мод, а по-скоро е... нали наистина как се нарича, мале как се бутнах само. Just Cause 2 Grappling Hook мод. И да, значи линк към този мод ще има в описанието, всеки от вас, който иска може да си го свали, само че, само да спомена, че се закупува. Струва $1 този мод. Значи, пише си, нали, да не се разпространява безплатно и такива неща, понеже човека замисля да прави още такива и съответно, нали, аз няма да сложа линк откъдето ще може безплатно да си го свалите, именно трябва да се влезете и да си го закупите, ако искате. Добре, значи, сега първо се включа това God мода, че много може да се мерса този мод просто. И да решим къде да отидеме. Мале, виждам къде мога да отидеме. Чай сега. Стига бе, парашута ли включих? Господи. Все още не ме бива много. То си личи май. Значи, моля всичко да си правите да закачате коли и всичко както на Just Cause 2. Чай само. Айде де. Добре. Само да превключа на някое оръжие, което ще трябва малко по-бавно, че... Добре, там... Айде бе, скачай. Добре, как скачих изобщо не знам. Къде отида онзи балона, би иска да скача на него, значи може да се качате на балона. Това е изключително готино. Мале, това самолет ли е там? Чайте, пе. Я. Чак до там не стига. Балона! Господи, стигна! Хора, стигна, погледнете ме, аз лета! И отивам към балона. Опа. На него съм! Значи, просто виждате, много е готино. Всеки, който иска, може да си го изтегли да се позабавлява. Значи, сега какво да правя на този бон? Да се спална някакво превозно средство и да скоча от тук. Значи, и също така пишете в коментарите дали искате да реагирате още, нали, геймплей с този мод. Какво е това пони, бе? Това пак чак сега го забелязвам. О, господи. Господи! Накладя самолета! Чакай са. Стой! Ще го закачим за това нещо. Тъкмо да не може да изпадне. Чай, нали го закачих? Да го подсигурим. Да бе, закачил съм го друг път. Значи затова май не може да се закача. Добре, да видим нещо друго, че това видяхте, че не може. Това какво е? Пак ли не го закачих? Добре, значи или не може да се закачи, аз не го правя толкова бързо, че да се такова. Добре, чайте, например, напред да го спалнеме. Добре, ето сега вече. Каква тази връзка към небето, бе? Добре, да видим дали съм го закачил сега. Сега е мой ред вече. Мале, закачил съм го, Да, хора, закачил съм го, господи, вижте колко е готино просто. Значи... Значи много е готино, няма що, направо. Мога да си влачи тази част сега с мене. Даваме спира. Защото има още две коли закачени. Така. Добре, аз умитам от тук, чакайте, че... Добре, отгоре съм, не, отгоре. Да речеме, искаме някоя кола ни дразни. Ето този бус, например. Бум. Закачаме го. Чай само някой, който е в движение, така по-напред да го закачете. Така, например, той сега не осъзнава, че е закачен. Но! Тръгва да завива и... Остана ме, ще се бъгна въжето. Нямам идея, начин на магистралата става най-добре, понеже там карат с изключително висока скорост и да видим. Ето, че сега започва да го дърпа. Вижте го просто... Чайте сега. Това за това. Гледайте сега. Опа! И... гледам се опъра. Дай си отвори! What the fuck? Само дето не мога да влезна вътре, стига бе. Да речем да закачим тази спортна кола за това. Добре, аз го закачих по-скоро него само. Тази кола за тази. Закачих ли ги или... Господи, хиче ме бива. О, май ги закачих, щом се удариха. Добре, чайте сега да отидем на това там. Айде карай бе. О, не.
Тъй. Значи, да речем да закачиме това нещо за това и да видим сега как ще го обърне. Не, то по-скоро това само се обърна. Няма що. Добре. Значи, за сега стават някакви брутални фейлове. Също така може да се изключва с H. Ето виждате, когато е включене на трю, когато е изключене на Fall с Ctrl N, може да видите нали, модовете от този човек, който са направени. Друго какво, значи с Z имаше нещо, обаче не помня точно какво беше. Я видим как изглежда само това на First Person, че си нямам идея как изглежда. Да, въжето не е най-реалното. Мале! Изглежда като телепорт това. Какво? Нещо за... О, каква мазна идея имам. Чайте сега само. Човека. Закачих го! Да, закачих го, вижте го! Мале, влачи се като... Ох! Къде се блъснах, бе? Не! Защо спря, бе? Да, на пъсата да се плащат, защото това стреля се пак. Също така с F може да се качвате като на Just Cause 2 по най-готиния начин. Също така може да напускате с F, ама не по този начин. Значи, това не се го направили също. Бум. Горе съм. И сега, какво да си закача? Освен много, господи, край! Ударих се. Не съм се. Але вижте само как ми духа дрехата. Чай, то ще ни изпревара ли, бе? Я спирай. Това панто ми изглежда готино. Яра го закачиме. Даже направи салто от другата страна. О, господи, тази кола за този човек. Чай, закачих ли я? Не съм я. Ами я спирай тук просто. Значи... What the hell? Значи, това е нещо бъгнато. Много бъгнато просто този тунел е, значи, не направен добре. Да се опитам да се закача и там чак. Не ми се вяра да успея, но все пак да пробвам. Да, не успях, значи аз мислех, че има кола. Той изглежда, че има кола. Яваме да за този човек там. Ужас. Добре, чайте, сега искам да се кача да ви покажа едно друго нещо, една друга опция на този мод. Така. Спокойно, бе, хора, аз съм Супермен. Мале, щупих си главата. Значи, ако някой човек ви дразни и тръгва да бяга, просто го хванете и го закачете за друго чаве. Чайте, само че аз не успях да ги закача един за друг. Той пак умря ли, бе? Ужас. Еми, значи тази кола ще си носи един труп. Добре ли си? Съжалявам, че ти го причинявам, ама... Късмет просто, човек. Ко, бе? Сега ще виж. Господи, това си прави състезание, просто това. Та, искам да отида на някое по-публично място да видите какво става, като закачите малко повече хора, става бахти някакво тотално объркване, заплитане. Двама тичат на различни посоки и се сопват. Сега ще видите точно. Тичай, о господи, запотих се, бе. Гледайте сега. Значи този е жив. Не тичате на една и съща посока, бе. Закачихме за дървото. О, господи. Господи! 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 О, господи! Получава оргазъм. Не! Ще ни опръска да бягаме. Господи мили.
И ти само на забавен кадър как изглежда. Не, тази не спира, вижте просто. Господи, не спира. Ужас. Значи, някакъв тотален ужас тук става. Дай да ти измия зъбите, моя жена. Сега пък натам. Чакайте, къде отиде, бе? Ма тя май си играе с мене. Ти с мене подигравка ли си правиш, бе, а? А? Тази просто се побърка, хора, какво да ви кажа. Опа, ама аз стрелях с... Не, да кажете хич въжета не съм направил тука. Аз забравих, че съм с грапли и хука. Аз затова така направи са... Ужас просто. Добре, да пробваме нещо, което не съм пробвал до сега. Това за почтата. Добре, не може да откритиш една почта. Сериозно. Чайте. Тя нам помогна на горкия човече. Айде. Тя за талите закачих, бе. Добре, да пробвам аз да подкарам, да видим какво ще стане. Нищо, просто си потеглям. Добре, я да пробваме, например, да закачиме за... Ето тази там почта. За моята кола. Ето се обърна. И кола с почта, носиме почтата на всичките, който иска. Взима си безплатни писма, пазете се. О, господи, обърнах даже колата. О, какви трикове правят тук някакви, минавам покрай това. Как искам да ударя някой. Айде, бе! Защо? Мале, някой се бъгна колата и изчезвам просто. И да, хора, до тук мисля да приключвам с този клип. Ако искате да гледате още клипове с този мод, някакви идеи имате, нали, какви прости да правя, може да ми кажете в коментарите. И ако искате съответно да го направя това нещо, харесайте този клип, оставете по един коментар и се молите за моя канал, за да не мислите всеки ден. Може, че бях с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!